Празниците наближават. Време за семейството и за неустоими коледни изкушения. А ето я и празничната изненада. Delimano Air Fryer Pro. Любимият уред за пържене с горещ въздух сега е на специална коледна цена. Само за 140 лева. Вземи своя Air Fryer Pro и на изплащане. Сготви вкусно празнично меню с Delimano Air Fryer Pro. С 3 литри половина кошница за готвене, удобна дръжка и таймер от 60 минути. Аз Коледа я свързвам с конкретни лица, които желая да ги виждам около себе си. Второто нещо вече е самата трапеза, която повелява този празник да има пред вас. От тук насетне празника вече е гарантиран. Празниците са по-вкусни с Delimano. Зарадвай любимите хора с богата коледна трапеза. Предястия, питка, месо с зеленчуци, разкошен десерт. Приготви ги с любов и с Delimano Air Fryer. Тайната на Delimano Air Fryer Pro е в специалната технология на готвене. Нагретият до 200 градуса въздух циркулира около съставките. Резултатът е вкусна, хрупкава храна с приятна златиста коричка, приготвена с малко или без никаква мазнина. Аз не съм противник на мазнината, но мазнината я използвам точно толкова, колкото да си подправя храната. А това, което мисля, че за Коледа ще е наистина топ оферта, да се сложи едно джоланче вътре и така директно си го пускаш, то си става с хрупкава коричка и не го мислиш. За коледните празници искаме да ви пожелаем да сте здрави, да тренирате, също така да прекарвате повече време навън. Вземи Delimano Air Fryer Pro на специална коледна цена. Само за 140 лева. Поръчай удобно и на изплащане. Обади се на 02-80-843-56. Влез на сайта ни Delimano.bg. Заповядай в магазини Topshop в цялата страна. Открий Delimano Air Fryer Pro в магазини Metro и T-Market.